демонстрирам как се бърят сливи. Така, значи, платим това. Търсим скрията, залязваме си я и спрям. Добре, да не се. Добре, друго. Ето така. Две цели. Три. Едно подскочи. Две. Късаме цялата търва. Трябва да овладееш това изкуство перфектно. О, това е идея. Това е тъпо, за какво да се снимаш как береш сливи? Да, както се снимат някакви малки, примерно, как се гримират в YouTube. Поне аз не се гримирам. Да, ама това също е някакво странно. Ама как сливи! Как береш сливи да снимаш или още по-тъпото, как си слагаш обща линия и как слагаш спирала или се правиш на маймуна и се снимаш. Ако искам маймуни, ще да в зоологическата. За какво ми е да гледам такива работи? И така се берат сливи.